Но това, което е още по-зле, е, че съм забравил хотела лаптопа си. А на лаптопа имам няколко свои книги, така че всъщност няма шанса. Нямам какво да прочета в момента. Утре, а вие гответе въпросите си. Аз много се радвам, че тук в залата са прекрасни писатели, като Деяна Елев, като Емануил Виденски, Ангел Игов, Стефан Иванов, прекрасния поет, Любомир Николов, Иван Богданов, Митко Кабаков е тук, Митко Новков, Оля Стоянова, още е така. Феде, естествено, просто преводачи, като Катя, въобще, много-много съм щастлив. Надявам се, така, един писател за писатели, какъвто е Миленко, това е много хубав английски израз за висока литература. Много често го използвам, когато ме питате, добре, какво е това качество на литература, какво е това висока литература, казвам, това е литература, която писатели пишат за писатели, по принцип. Шикувам се. Но аз искам да попитам Миленко, наричат те европейския Маркес. Имаш ли своето Маконда? Jako je čudno kad vas sa nekim usporede. Mnogo je strano kogato vi sravnjavate s njakogo. Jer na neki način vi onda počnete preuzimati odgovornost za one koji su vas usporedili i onda preuzimate kao glumac, preuzimate nečiju ulogu. От една страна поемате отговорност прямо по отношение на този, който е направил сравнението, а от друга страна и поемате един вид роля на този, с когото са ви сравнили. И заправо треба време и треба енергия свакому глумцу да уже улог. И това е енергията, която ми е потребна в такъв случай, да, както и на всеки един актьор, да поема ролята. Сретна е околност, що мене главно успоряджую са писцима кое воле. Щастливо обстоятелство е факта, че ме сравняват с автори, които харесвам, които обичам. Било би страшно да ме успоряде с някой, кога не го. Щеше да е страшно, ако ме сравняха с някого, когато не харесвам. И да онда мора преш да е тай кретен, макар и я бил кретен. И тогава да трябваше да кажа, че той е кретен, пък от това естествено да означаваше, че аз съм кретен. А що се тиче Маконда, мой Макондо съвсем сигурно постои. А що се отнася до Макондо? Моето Макондо съвсем сигурно съществува. Мой Макондо е Сараево. И това е Сараево. И Сараево, о коем я пишем, върло често е оно Сараево, кое никад не е в стварности постоял. И онова Сараево, за което пиша, много често е Сараево, което никога не е съществувало. Я, дакле, в određено мере измишлям град. В някакъв смисъл аз измислям този град. Иако пишем и о оном Сараево, кое постои или кое е постоял. Дори когато пиша за онова Сараево, което съществува или което е съществувало преди. Дакле, моя превара е двострука. Така че моята измама е двойна. Маркез е барем измислил Макондо и ние, ни еден други град оптеречивал своим измишлетинам. Маркез поне е измислил своето Макондо и не е стоварвал върху никой друг град идеята за него. А я съм узел еден постоечи град, и онда пишем измишлетина о том постоящем граде. Аз взимам един реално съществуващ град и пиша измислици за него. То е можда и кажниво. А това може би по някакъв начин и наказуемо. Можда постои неки закон, по кой ви то кажа. Може би има някъде закон, който наказва това. Иначе, то ме сад асоциирало на едну яко занимливо ситницу. Иначе сега ми хрумна една много интересна подробност. На новчаницама динара у време Југославије, на свим новчаницама, у свим апоенима, постојао је један надпис
ispisan na 5 službenih jezika bivše Jugoslavije. На банкнотата на динара по времето на бивша Југославија на 5 езика беше написано следното. Дакле, на хрватском језику латиницом. На хрватски език латиница. На српском језику кој е исти као хрватски, али чирилицом. На српски език којто тогава беше същија като хрватски, само че с кирилица. На словеначком језику. На словенски език. На македонском јазику. На македонски. На албанском јазику. На албански. Писала е реченица: фалсификување се кажњава по закон. Пишеше изречението: фалшифицирањето е наказуемо по закон. И цело моје детинство ми е некако невероватно и чудно се чинила та реченица на свим нашим новчаницама. И пред цялото ми детство това изречение, което фигурираше на всичките ни банкноти, ми е било много интересно, много странно, чудно. И након што се распала Југославија и након што е нестало комунизма, више не постои ни една новчаница на свету од ових новчаница које мени у руке долазе, на које то пише. Зашто на новчаници од 100 евра не пише да се фалсификува или кажњава по закон? А сега, след распадането на Југославија, няма банкнота на којато да пише това нещо. Зашто да речем от една банкнота, фалшифицирането на една банкнота от 100 евро не е наказуемо? Ја нисам носталгичан ни за Југославијом, ни за временима комунизма. Аз не съм носталгичен по отношение на Югославия, нито по отношение на времето на комунизма. Али съм носталгичен за неким елементима свакодневица из то време. Но изпитвам носталгия спрямо някои елементи, всекидневни, дребни неща от ежедневието от тогава. Еден от тих елемената са ти невероватни надписи. И един от тези подробности, един от тези елементи са тези невероятни надписи. И та невероватна упозорења на новчаницама или упозорења по зидовима, која данас не постоје. И тези невероятни предупреждења на банкнотите или по стените, които днес не съществуват. Рецимо, данас сам на радиостаници, овде у Софији, видео potpuno nevjerovatan aparat za gašenje požara, koji je sigurno star nekih 40-50 godina. Da rečem, dnes v radiju, kada imahme predavanje v Sofija, vidjah jedin nevjerojaten požarogasitel, sigurno s 40-50 godišnja davnost, tokova star. I iznad njega još, da stvar bude jasna, stoji i natpis да е то овај за гашење пожар. И над него, за да биде јасно какво е то, имаше и надпис че това е пожарогасител. Због нечега ми се чини да е јако важно да такве ствари буду сачувани. За по някаква причина ми се струва че страшно важно тези нешта да бидат запазени. Јер у таквим ситницама содржано сјечање едног друштва. Защото в такива дребни детали се съдържа смисъл от едно общество, есенцията от тогавашното общество. Притоме, такви реченице, такви упозорения не сугерирају да смо ми, кои смо живели у комунизму, глупи од осталих људи. Естествено, подобни предупреждения не означава, че ние, които живеехме в тогавашното време, сме по-глупави, въобще сме глупави, като разбира се. Као што се то нама... Възприятията, както ни се вменява. Као што се то нама понекад чини. Или както ни се струва. Јер ту врсту надписа имате и у капиталистичком свету. Защото подобен вид надписи имате и в капиталистическия свят. Али из потпуно других разлог. Но по съвсем други причини стоят там. Рецимо, у ресторанима Макдоналдса, у Америци имате еден низ надписа упозорење. Да речем, в Макдоналдс, в Америка имате цяла поредица от надписи, свързани с предупреждения.
Recimo, postoji natpis kojeg sam vidio svojim očima, da se kavom koju ovdje naručite možete opržiti ukoliko ste neoprezni. Да речем, виждал съм го с очите си, как има надпис в Макдоналд, че можете да се опарите с кафето, което тук си поръчвате. Како е до тог надписа дошло? Па тако, што се неко опржио ручом кавом и тужио Макдоналдс. Как се е стигнал до този надпис? Някой се опарил и естествено е обвинил за това Макдоналдс. И добио процес, добио новец, затоа што не е постоело упозорение. И естествено имал е съдебен процес и тој е получил обештетение за тоа што се опарил. И защото е нямало предупреждение за тоа. И тоа е дио нивните свакодневица, нивните култура и нивниот идентитет. И тоа е част од тяхното ежедневие, од тяхната култура, од тяхната идентичност. Наши идентитети, те врсте су настаяли на неки другчи начин. Нашата идентичност по това време, в миналото, се е основавала на други неща. А я би волио сазнат, што е вероятно немогуче, на кој начин е настао тај надпис на југославенски новчаницама да се фалсификување кажнява по закон. И аз бих искал да разбера, макар че е невъзможно, по какъв начин е възникнал този надпис на пет езика на банкнотата на бивша Югославия, Димурте? И ето, то е рецимо една занимлива книжевна тема. Настанак едного таквог надписа упозорения. Откуд то и зашто? И ето, това е една интересна литературна тема. Възникването на един такъв надпис предупреждение. Откъде е дошло и защо? Имате ли вече готови въпроси? Или от книгите всичко е ясно, или ще оставите книгите на Миленко Йергович да отговорят на всичките въпроси. Да? Преди малко чух за южнославянска общност. Сега, по принцип, знаем, че между Германия и Франция имало 300 годишна война и след Втората световна война, общо взето, те някакси се прегърнаха и успяха да направят някаква обща икономика, култура и някаква общност, която сочи цивилизационен изход. Не е тайна, че между балканските държави има наслоени много войни, жестокости, омрази. Как виждате този процес на създаване на една общо южнославянска общност, която да постигне този феномен, който постигнаха в Западна Европа преди време? Postoji jedna vrlo bitna razlika između francuskog i njemačkog slučaja i svih balkanskih slučaja. Ima jedna mnogo značitelna razlika među Franciji i Germaniji od jedna strana i svički južnoslavijanski strani od druga. Neprijateljstvo između Francuza i Njemaca je zaista bilo staro stotinama godina. Враждебността между французи и немци наистина датира от стотици години. А неприятелства измежду балканских народа су врло свежа. Докато враждебността между балканските народи всъщност имат много скорошна, датират от скоро. Она су настаяла краем 19 века. Тя е възникнала в края на 19 век. Recimo, neprijateljstvo između Srba i Bugara je nastalo u drugom Balkanskom ratu. Da rečem, neprijateljskite odnošenje, vrždebnite odnošenje među Srbi i Bulgari vznikva po vremena drugog Balkanska vojna.
A to nije bilo davno, to je bilo prije samo 100 godina. A tova ne je toliko davno, samo prije 100 godina. Prije toga su Srbi i Bugari bili braća. Prije tova Srbi i Bugari su bili braća. Neprijateljstvo između Srba i Hrvata nastalo je sa stvaranjem Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Neprijateljstvo između Srbi i Hrvati vznikne sa sazdavanjem na kraljstvu na Srbi, Hrvati i Slovenaca. To se dogodilo prije samo 97 godina. А това възникна, това се появило само преди 90 години. И сад да не набравям дале. И да не продължавам с изборяването. Наша неприятелства су недавно датума, върло су свежа. Връждите между нас са всъщност отскорошни. Междутим, у суштини тих неприятелства стои стваране стереотипа да сме ми неприятели от увек, от времена кад сме били амеба. Но в основата някак си стои в тези връжди твърдението, че те са всъщност от край време. Я мисля да се само треба вратит фактографии, да се треба вратит истини. Според мен достатъчно е само да се върнем към фактологията, да се върнем към истината. И да се онда покушаю ствари напросто поправлят. И всъщност да се поправи това, което ни е вменено, това, което се твърди. А рецимо истина е да су Бугари и Срби постали непријатели кад су покушали подијелити посједе кои су прије тога 300 година припадали Турцима. А всъщност истината е, че българи и сърби стават врагове, когато се опитват да си разделят онова, което 300 години при това е, за 300 години е било турско. Дакле, покушали су заедно с гърцима поделити Македонию с тим да су и гърци, и българи, и сърби хтели 100% Македонии. Гърци, сърби и българи са се опитали да си разделят Македония, която всъщност като всеки от тях е искал да има 100% от нея. А яко е тежко поделити 100 евра на 3 дела, а да сви добију по 100 евра? А трудно е, невъзможно на практика да се разделят 100 евро и всеки да вземе 100 евро. И то е онда створило едно ужасно непријателство. И от това е възникнала една ужасна връжда. И створило е jedan niz tragikomičnih stereotipa. I od toga su vzniknali poredica od tragikomičnih stereotipi. I kulturnih osporavanja. I kulturni... Osporavanja. Zabavljanje. Negiranje. Da, i kulturni... Predrasudcima. Predrasudcima. Da. Pa tako recimo... je stvorena ta nesreća današnje Makedonije. I v rezultat na tova se sadale dnešnjata neštasna Makedonija. Dakle, Makedonci su danas najosporovaniji narod na Balkanu. Makedoncite dnešnjo vreme sa najosporovanite na Balkanite, najosporovanije narod. Bugari Makedoncima ne priznaju jezik. Българите не признават на македонците езика. Гърци македонцима не признаю държаву. Гърците не признават на македонците държавата. Или име държаве. Или името на тази държава. А сърби не признаю македонци. А сърбите не признават македонците. Дакле, македонци су идеални балкански народ. Нима абсолютно нико ништа не призна. Македонците са идеалния балкански народ, на тях никой нищо не им признава. I oni se protiv tog apsolutnog nepriznavanja bore kao likovi iz Markezovog romana. I te protiv tova nepriznavanja se borjat kao geroji od Markezov romana. Grade monstruozne spomeni. Digat čudovišni pametnici. I cijela ta situacija je potpuno, zapravo, potpuno literarna. To je zaista kao da je Markez sve to napisao.
И цялата тази ситуация е напълно литературна. Това е сякаш Маркес го е писал. И в цивилизацийском смисъл е страшно.